Майнкрафт. Най-продаваната игра на всички времена. Но знаеш ли как е създадена? В това видео ще ти покажа 10 шокиращи факта за създаването на Майнкрафт, които почти никой не знае. Готов ли си да влезем в историята на пикселите? Майнкрафт е направена за по-малко от седмица. Да, точно така. Майнкрафт е направена за по-малко от седмица. През май 2009 година Маркъс Пърсън Ноч програмира първата работеща версия на Майнкрафт за само 6 дни. Играта тогава се казва Cave Game. Нямало нито крафтинг, нито чудовища, само блокове и въображение. Вдъхновението за Майнкрафт идва от една малка индийска игра – Infiniminer. Ноч открива играта Infiniminer и буквално се влюбва. Тя му дава идеята за строене и разрушаване на блокове, но той добавя своя магия – оцеляване, генерация на свят и безкрайно изследване. Знаехте ли също така, че зомбите са първите врагове в играта? Преди крипърите, ендърмените и скелетите, единственият враждебен моб е било зомби. Появявало се само през нощта и било супер страшно за стандартите от 2009 година. Говорихме за зомбитата, но няма как и да не пропуснем крипърите, които са резултат от бъг. Нощ се е опитвал да направи прасе, но е объркал ширината и височината. Получил се странно високо и грозно нещо, което по-късно става най-емблематичният враг в играта. Първата версия на Майнкрафт няма оцеляване, само строене. Майнкрафт започва като чист сандбокс, без храна, без инструменти, без нищо. Survival режимът се добавя по-късно и променя всичко. Едно просто допълнение и играта се превръща в легенда. Първият блок в играта е просто сив куб. Първият блок, който Ноч създава, няма текстура, просто сива кутия. По-късно го прави древен блок, който става символ на Майнкрафт. Много хора се чудят откъде идва саундтракът на играта. Той е направен от един човек. Всички мелодии от ранните версии са написани от Даниел Росенфелд, известен като C418. Той ги създава в дома на стар лаптоп, използвайки безплатен софтуер и много въображение. Майнкрафт е написан изцяло на Java. Езикът Java не е известен като гейминг френдли, но Ноч избира него, защото е лесен за модване и кросплатформен. Благодарение на това Майнкрафт днес има хиляди модове. Mojang е създадена специално за Майнкрафт. След първоначалния успех, Ноч напуска работа и създава студиото Mojang, за да развива играта. Въпреки че започва сам, скоро привлича екип и започва работа по нови версии. Стигнахме и до една от най-интересните части. И това е, че Microsoft купува Minecraft за 2,5 милиарда долара. През 2014 Microsoft купува Mojang и с нея Minecraft за 2,5 милиарда долара. Ноч напуска компанията и никога повече не се завръща към разработката. От 6-дневен проект до най-продаваната игра в историята, Minecraft е пример за това как една малка идея може да промени целия свят. Харесва ли това пътуване в миналото? Удари лайк, абонирай се и пиши в коментарите кой факт те изненада най-много. И от мен, чао!